BTV репортерите научават това, което вие искате да знаете. И ще ви го показват. Неделя, 18:30 часа. Здравейте, вие сте с BTV репортерите, аз съм Антоанета Николова. За повечето от нас войните започват неочаквано. В един нормален ден, летен, осъмваме с последната война, като тази на 12 юли, когато двама израелски войници бяха отвлечени от Хизбула. Израел бе атакуван от ракети на Хизбула от ливанска територия, като някои от тях достигнаха на десетина километра от столицата Тел Авив. Израелското правителство изтълкува това действие и заплахата от бъдещи атаки като казус бели, повод за война, и отговори на провокацията с масивна военна операция. Броят на израелските жертви е по-малък от този на Ливан, но само благодарение на оттренираната сред израелците отбрана и бункерна структура за защита на цивилното население. Според официалния международен протокол, тази война е необявена. За семействата на близо 1000 жертви и над половин милион бежанци, оставили домовете си, както и за хората, които живеят в бункери, войната е факт. През нощта имаше непрекъснат обстрел, не спираше. Ударен беше мостът на селото и съседното село. Децата ни се тресяха от ужас цяла нощ. Стотици ракети се изстрелват срещу нас всеки ден. Над 2 милиона израелци от Хайфа до Матула са в обсега на ракетите на Хизбула. В момента действаме като всяка демократична страна, която се опитва да защити живота на своите цивилни граждани. Какви гаранции имам за живота си, ако остана? Държавата се разпада, политиците се грижат само за себе си, те ни използват. Ние няма да спрем, докато не накараме зловещия глас на разрушението и провокацията да замлъкне. Още не мога да го осъзная, защото стана толкова бързо. Много ми е трудно, защото тръгвам сама. Оставям мъжа си тук. Утре или в други ден, когато осъзная какво се е случило, ще ми бъде още по-тежко. Това беше единственото възможно решение, защото е очевидно, че трябва да прочистим целия регион в Южен Ливан и да ограничим възможностите на Хизбула да изстрелва ракети срещу Израел. Преди 20 години моята дивизия направи това само за 3 часа. Сега ще отнеме повече време, защото обстановката е различна, но в крайна сметка трябва да изтласкаме Хизбула отвъд река Литани. Ами, какво да ви кажа? Тъжно е, много тъжно. Оставихме страната в много трудно положение. Радваме се обаче, че успяхме да се спасим.
За страните, радващи се на нормален мирен живот, за международните сили и институции, началото на една война е оттренирана рутинна процедура. Дипломатически совалки, евакуация на населението, организация по осигуряването и изпращането на хуманитарни помощи. От името на народа на Ливан моля за незабавно прекратяване на огъня и за вдигане на блокадата. Така пострадалата ни страна ще може да получи необходимата хуманитарна помощ. Ние, ливанците, не искаме да умираме. Нашия избор винаги е бил животът. Моля, помогнете ни. Нашата цел е да помогнем първоначално на 50 000 души пострадали, на около 10 000 семейства, като им доставим храна, завивки, матраци и всичко друго необходимо, за да преживеят в тази ситуация. След края на август ще продължим да работим, за да може до края на октомври да окажем помощ на около 400 000 души. Тоест ще направим всичко възможно да доставим максимално много неща с кораб, за да помогнем на хората най-вече в района на град Тир. Международният комитет на Червения кръст създаде маршрута за доставка на тези помощи. Единият по шосе през Йордания до Бейрут и Тир, другия е по море от Ларнака до Бейрут. В зависимост от хода на бойните действия ще използваме единия или другия. Тези операции, които Червения кръст осъществява, струват много пари. По наши изчисления ще са ни необходими около 600 милиона евро през следващите 4 месеца, за да може да доставяме помощи на цивилните ливанци в капана на войната. Гръцкият кораб Свети Георги единствения съгласил се веднага да поеме риска с пренасянето на първата пратка помощи за Бейрут и Южен Ливан за сметка на Международния комитет на Червения кръст, натоварен с организацията и разпределението на международните помощи. Тонове товар от първа необходимост потеглиха от Кипър с разрешение на израелските власти, контролиращи международните води край Ливан. Толкова количество товар може да се внесе само по вода. Летищата на Ливан и основните пътища са бомбардирани и разрушени. Пътуването от Бейрут до Южен Ливан, най-засегнатата част на конфликта, е почти невъзможно. Инфраструктурата е тотално разрушена от бомбардировки и трябва да се пътува по черни планински пътища, откъдето не могат да минават по-големи камиони. Но и тези пътища в по-голямата си част са блокирани. Населението в селищата на Южен Ливан е в капана на битката между Хизбула и Израел. Водата и нещата от първа необходимост липсват. Няколко часа в очакване на потвърждение за даване на зелена светлина от израелския чекпоинт. Потегляме първо към Бейрут. Капитанът е нервен и притеснен. Свидетели на първия пробив на хуманитарния коридор са само 3 журналистически екипа. На 50 мили от ливанския бряг трябва да минем израелски контрол. You are required to stop your vessel at the moment until we finish all the questions, and then we will continue with further direction. For now, you need to stop your vessel. Okay, sir, okay. Yes, Israel Navy vessel, motor vessel, Georgios Kappa, do you hit me? Georgios Kappa, what is your cargo? Humanitarian cargo for Beirut. How many crew members are on board? Nine crew, 8 passenger, over. What is your security level? Please check it immediately. Okay, 1 minute. You are allowed to go to Beirut. You can go to Beirut. Yes. On your way to Beirut, you need to go through a certain waypoint. Yes, I going direct to now from here direct to Beirut, over.
No, Georgios Karpas, you cannot go directly to Beirut. You need to go through a checkpoint of the Israel Navy, and then you can go to Beirut. Бейрут ни очаква на пръв поглед нормален, като всеки друг морски град. Идването на първите помощи е събитие. Няколко местни хора ни предлагат да ни разведат из града. За $150 на ден след пазарлък, журналистите разполагат с човек за всичко и кола. Нашия човек се казва Гази, но не иска да говори пред камера. За разлика от симпатизантите на Хизбула, той е откровен и ни съобщава, че Бейрут е разрушен само в тази част, където са били офисите на партията на Бога. Останалата част от града живее в на пръв поглед редовен ритъм. Журналистите работят в Бейрутския медиен център, който само ден по-късно бе почти атакуван от разярена манифестация по повод на последните бомбардировки. Днешната справка показва, че цивилните жертви до сега са между 400 и 500 души. Ранените са 4000. Да сравним с данните за военните. Те са 100 жертви. Пропорцията цивилни към военни е 6 към 1 и това е повече от кръсторечиво за истинската природа на тази война. Това не е война, а агресия срещу гражданско население. Израелците с целия си военен потенциал удариха болници, училища, сгради, пътища. Нито една гражданска категория не беше пощадена от ударите на израелските бомбардировки. Целта на ударите не са военни, а граждански структури, хора и държавата. Какво ще правите, за да намерите разрешение? Усилията на международното ни лоби и нашите контакти са насочени към пълно спиране на огъня. Нашата първа задача е да се справим с спешните проблеми, като хората останали без подслон. Ние имаме 700 000 бездомни хора, без вода и храна. Корабът, с който дойдохте, докара само малка част от това, от което има нужда. Не става въпрос дори за хуманитарна помощ, а за неотложна. Имаме 500 000 души, които няма какво да ядат. По-голямата част от които са деца, изложени на болести, разпространяващи се в такива случаи, като дизентерия, тиф, обезводняване. Липсата на вода за децата – това е престъпление. Искам да се обърна към господин Буш и към нашия премиер господин Харпър. Искам да кажа благодаря за подаръка от вашия съюзник Израел. Много сме ви благодарни. Заради двама заложници превърнахте цяла държава в заложник. Искаме да попитаме, защо сега в началото на лятото ви искате да разрушите страната, нейната инфраструктура? Бих казала, че тя вече е разрушена, но бъдете сигурни, обещавам от името на всички ливанци по света. Ливан няма да загине. Ливан ще възкръсне и ще се вдигне на крака отново. И ще бъдем по-силни и по-добри. От 1975 година Бейрут е терен за граждански войни, атентати и поле за мерене на силите в региона. Между Израел, Сирия, Фронта за освобождение на Палестина и Хизбула. От създаването си до сега, Ливан е символ на сблъсъка между християни, шиити и сунити, както и въпроса за съществуването на Израел. Страната е истинският център на Близкия изток.